на театралното изкуство. Първо ще ви помоля да седнете, спокойно да изслушате моите размисли. Тя няма да бъдат толкова големи, но все пак на един такъв юбилей се отдава чрез това мое слово. Така ще се върнем, ще разкажем за нашия юбиляр. И както подобава на юбилейна годишна, или както някога се наричала такава годишна на Бенефис, ми разрешете да произнеса похвално слово за този актьор, свързал дълги години от живота си с изкуството на театъра в Русе. Творческият път на актьора Косо Станев представлява една парабола, която започва с устрема на актьорското му изкуство в първите години на младостта му, въздига се през трескавостта и драматизма на образите му в зрелите години, за да премине днес дните на мъдрост и вглъбеност. Тази своеобразна парабола е всъщност изследване на живота на човешкия дух, изследване, което в различните периоди на неговото творчество на сцената има различни проекции в образите му. След завършването на надпис Кръстьо Серафов през 1978 година в класа на професор Николай Лучканов, Косо Станев се включва в трупата на Плевенския драматичен театър. Спомням се една от първите му роли – Илийко от опица Летели от Родар Радичков, за която той получи и награда на тогавашния национален преглед на Българската драмен театър през 1979 година. Едно свежо и талантливо дарование се беше появило в българския театър и всички му предричаха бляскаво бъдеще. През 1980 година, по покана на режисьора Слави Шкаров, Косо Станев постъпва в трупата на Русенския драматичен театър. Именно в този театър темата за младостта и реализацията й в романтична стихия и екзалтирана дързост намери нови проекции в играта на актьора. Моцарт от Амадеус на Питър Шафър, Подкалесен от женитба на Гогол, Хорх от Сватба на Канети, Константин Кирков от Солунските съдъклятници на Георги Данилов и още редица други. Той изиграва голяма роля за развитието на таланта на Станев, за задълбочаване на художествената му, социална и гражданска позиция на неговите образи. Тези режисьори бяха неговите учители в изкуството на театъра, уроци, които той и до днес помни. Годините на зрелостта, образите на Косо Станев излязаха от руслото на младежката импулсивност и романтична спонтанност. Те се обогатиха с плътен социален рисунък, с засилване на ярката релефност в тях на драматичното, трагичното, остро сатиричното. Това бяха персонажи, които трескаво решаваха и разчитаха кръстословицата на живота. В неговото изпълнение те гледаха на света с доза очудване, доза практицизъм, но и мъдрост и светла вяра в победата на доброто. Театърът, който преди години ще разби неговия талант. Но интересно е, това вече беше един променен човек. Младежката екзалтираност, припряна с поведението му, беше сменена от поведение на човек, който беше повече вглъбен в себе си, чуш на резките контрастни емоции и реакции. Тази мъдрост и тиха вътрешна вглъбеност актьорът заяви в редица свои роли. От тях лъчкаше на достоверие, на притихнала романтичност, на влечение към обобщение от общочовешки характер. Този дъх на мъдрост на зрелостта на актьора зрителите от Русе се почувстваха в неговите изпълнения от последните 10 години. Язон от Медея на Еврипид, Полоний от Хамлет на Шекспир, Глигор от Суматока на Радичков, Старите от Хоро на Страшимиров. Но най-завършена форма тази мъдрост получи в изпълнението му на тази вечершната роля, която вие догледахте, Златил от Боряна на Йордан Йовков. Неговият Златил се домогва да обема на внушенията на страстите на един крал Лир, излизане от битовия колорит на образа и преживяване на големи прозрения за съвестта, прегрешението, греха, доброто и злото и прошката в този свят. Споменах за една от първите му, Илийко от Януари на Радичков. За
Герой от този автор той получава награда и след това. Лило от Суматоха на националния преглед през 1989 година. Номинация за Кукерикон за Григор от Суматоха през 2021 година. И това са спектакли, осъществени на русовска сцена. Награда получава и за ролите си на Моцарт от Амадеус, на Полоний от Хамлет, на Язон от Медея през последните години. През 2021 година той е бил успеен от община Русе с награда Русе за ярки постижения в областта на театралното изкуство. Актьорът Коса Станев посреща своя 70 годишен юбилей с една завидно ярка и творчески богата равносметка. Един динамичен, интересен и изпълнен с много блестящи мигове на сцената театрален път. Но параболата не е приключила в неговия живот. Затова ми разрешете да му пожелаем здраве и нови вълнения на театралната сцена, житейско и творческо долголетие. Честит юбилей!